Добре, ако не го... Значи, гледай сега, ако умиш го правя те, ако не го умиш го правим на Димбо. Какво? Не, аз имах преди само аз, че ще му го правя. Ще го направим на те. Добре, имам идея. Значи, ако не го мине, му бъркаме в дупката на пениса. Минах там без!